да не са отваряни и ползвани, тъй като само това ми остава. Но за момента нищо не е отваряно и ползвано. Гледах да взимам винаги най-задните продукти. Коректорчето беше изпаднало между едни червила зад самия щанд. Стилаж, I don't know. Мисля да сложа още малко коректор обаче, тъй като аз си обичам да си имам. За руши хайлайтер никакви варианти. Направо аз не знам. Никакви и затова си взех това, което е на Sticky Glam Hydrated Lips Glossy and Translucent Plump Lips Fast Film Forming Non-Stick Up. Non-Stick Up. Не мисля. Цвета много ми хареса и не знам, защото всички тия китайски молове цветовете са тъмно червено, светло розово и тъмно розово. Това е. Disgusting! Man, this is disgusting! Тук ще се отрова аз. 2061 33 евро. Да видим хидратираните устни, нон-стики. Еми не е зле. Хич не е зле. Па да ви кажа аз. Прахообразен руш нямаме. Така че, какво сложим места, това ще е. Нищо не се задържа върху носът ми от този фондютен. И продължавам с пудрата, която 100% е дуп на L'Oreal. Някой е слочнал. Вижда, има бляскави частици. I don't care. Добре, слагаме сега пудра. Според мен тази пудра няма да е моят цвят. От сега го казвам. Това беше най-скъпата пудра, само да кажа. Худа липсваш ми. Мале. Тук всичко пудра. Пудрата има талк, което... не знам вече, не знам. Би трябвало да е хубава и да държи, тъй като пудрите без талк не ги долюбваме. Много ми беше трудно да открия хубав бронзант и затова взех този. Те бяха два реално, този цвят и още един, който беше много оранжев. Портакал. Бронзант е на Карите. Изглежда зле, това зелено ме притеснява малко, но слагам го с Morphe R2 четка. Не знам дали има нещо, но... Бе, нещо случва ли се? Хората, това е